Така, вижда ли ми се сега екрана? Да, да, вижда се. Да. Тази сутрин, да ви кажа честно, рано-рано го оперирах пазара, преди отварянето на сесията, но пък беше много хубаво. Да го разгледаме сега на седмична графика първо. Вижте на седмична сега какво ни показва, че ще гони най-вероятно цената. Това ниво тук. На дневна все още сме в ордер блока за нагоре, но това, което искам да видя е цената да вземе тази ликвидност тук. И тук има и BPR на дневна графика и седмична. И сега, примерно, с отварянето на сесията, ако я вземе тази ликвидност тук отдолу, ще бъде супер и от тук вече да гледаме едно обръщане. Да наблюдаваме за едно обръщане на цената нагоре. Защото тук това в момента, тук имахме чейндж и през нощта Азията, вижте какво направи. Дигна се, взима тази ликвидност и се обърна, но къде е то чейндж? Точно преди цената да стигне дневния BPR. И на 4 часа реално като погледнем, аз направих видео, което сега се обработва, но на 4 часа като погледнем, то вижте как затвори тази свеж азиатската. И в тази 4 часова свеж, вижте на един час какво прави цената. Вижте къде ни създава ордер блока и вижте тук къде ни е, тук имахме разминаване. Чакай да видя само къде се падаш. Е, тук не на 5 минути вече като слезем. Ето тук започна да им прави хубаво разминаване и това вече е в ордер блока на един час. Но къде ми идва чейнджа? Ето тук долу. А къде идва 4-часовата ликвидност? Ето тук. И в началото пуснах една сделка на 5 минути, не беше агресивна, не беше и нещо вау, риск рeward, но все пак беше хубава и смятах, че си заслужава да я пусна преди 9 часа. Оттам насетне на една минута, вижте какво прави цената. След като влезнала в 5-минутния ордер блок, вижте на една минута след това какво прави цената. Връща се в новия валидиран 5-минутен ордер блок. Тук имаме 15-минутна вътрешна ликвидност, ето я и нея. Ето е вътрешната ликвидност. И на една минута какво прави? Тук ми създава ордер блок, но от този ордер блок не влезнах. Защо? Защото реално аз тук нямах SMT, но тук след това цената ми прави нов ордер блок и тук го валидира. И моят вход беше някъде ето тук горе от първия гап вътре в ордер блок. Влезнах в една сделка и вижте после какво прави. Short term, потенциален интермедиа, SMT, ето го и Silver Bullet. И за съжаление тази сделка се улисих и не можах, иначе тук щях да направя трета добавка, но говорих по телефона и се улисах и просто я изпуснах. Но вижте кое гонеше цената, къде стигна. 4-часовата ликвидност. И сега това, което ще наблюдавам, е ще видя цената, ще си вземе ли тази ликвидност тук и от тук вече да видим обръщане на един час. Но за да кажем, че ще почнем да наблюдаваме за модел е тази ликвидност. Тук много ме блазни това 4-часовата ликвидност. Вижте колко много ликвидност има събрано тук. Ще искам първо да видя цената да обърне на един час. Сега ето това, тези две свещи тук, това е ордер блок, но вижте цената се стика нагоре. Тук вече ни е създала нов ордер блок и от този ордер блок тук сега ще го нарисувам. От този ордер блок тук през нощта цената се вдига нагоре, достига друг ордер блок и вече започва да пада. И това е ликвидност, която искам да видя, че цената ще вземе. И сега, ако ни затвори тук какво става? Тук отново имаме нов ордер блок. Тук отгоре не е New York Open, но това, което ще наблюдавам и ще търся критерии за сделка, ще бъде за продължение на това движение надолу и да търсим и вижте, това не е и седмичното ниво. Най-ниска точка на миналата седмица, която изглежда най-логично да бъде взета. Вижте, взимала тази най-високата точка на предишната седмица и как затваря. Така че най-логично, което може да се случи е да гоним това ниво тук, нали така? А на един час вижте къде се пада. Ето го. И тук имаме low resistance liquidity. Ще наблюдаваме, ще видим сега и пазара какво ще направи, защото тук като нищо може да направи на манипулация нагоре. Тук имаме и недокоснат fair value gap.
А този чейдж, който изтрих, това беше на 4 часа, защото исках да видя дали тук няма да направи манипулативен чейдж, но тя не го направи цената. Не ни валидира на 4 часа обръщането и вижте как се върна хубаво в рейндж. Взима тази ликвидност и сега ще видим дали ще вземе и тази. Ето да разгледаме и еврото на по-големите графики. Взимал се този свинг на месечна графика. Сега да видим а, тези двете червени линии, това е BPR на месечна. Да видим ще го започне ли да огони и него. На седмична графика тук имаме един малък баланс прайс рейндж и тази седмица цената ни оставя нов. Ни е оставила нов. И сега това, което ще направя, ще си отбележа и това ниво тук и това тук. Но ще видим на по-малките графики дали цената няма да гони първо това ниво. Иска ми се да видя първо това ниво взето и оттам насетне не започне да се дига нагоре цената. На дневна вижте откъде реагира. От малкия BPR. Никога не ги подценявайте. Никога. И сега какво прави? Затворила е тук на дневна графика. Нека да разгледаме Daily BS. Така че това тук става много хубаво ниво на ликвидност. И сега вижте обаче как е отворило еврото. От тук и направо се е изстреляло нагоре. Вижте какъв голям дисплейсмент има тук. И това е зона. Това е на 4 часа. Тази зона ще отбележа по този начин. Това е волюмин баланс. Ще наблюдавам от този волюмин баланс дали цената ще започне да пада надолу и да гони това седмично ниво тук отдолу. Но в същото време съм на дневна графика и имаме fair value gap, имаме вътрешна ликвидност. Ето я и виждаме, че цената реагира от нея. И на един час, нека да видим къде е бил реално чейнджа ни. Вижте къде е бил change и the state of delivery. Тук е short, т.е. това става intermediate term low. Имаме и SMT с това. Чакайте, не ето го това дъно къде е. Това дъно е тук този ден. Ето тук обаче се образува нов интермедиат, който тика цената нагоре и тук имаме и SMT. Така че вижте сега на един час как започва да ми отпада идеята за падане, защото на един час ми изглежда повече за вдигане. Това дъно се пада тук, чакайте да погледна хубаво. От това дъно до тук се образува SMT на един час. И тук в момента ни валидира и ордер блок. Млъкнах, за да мога да се съсредоточа само малко да не пропусна нещо. О, Хриси да си жива и здрава. Никой ли не видя, че гледам SMT с среброто? Нещо, което... Чакайте да Не, погледна. сега се кьорих къде го начерта, ма той има и на това Не, има. не, аз не съм прещракал. Аз до сега бях на златото и не съм прещракал да гледам SMT с това. Има. Пак Чакайте, горе-долу там. чакай да разгледаме. Не, няма. Чакай. Това ни е дъното. По-далечно е, не е толкова близко. Вижте една елементарна грешка, колко може да ни струва.
Ето тук вижте обаче сега между това дъно и това дъно тук имаме SMT. Имаме SMT. И тук цената ни валидира ордер блок, така че от този ордер блок ще наблюдавам дали ще има вдигане. И дайте сега да преговорим. На седмична графика, секунда. На седмична графика цената ни показва, че най-вероятно ще гоним тази ликвидност тук отдолу, имаме BPR, но в същото време движението е нагоре и външната ликвидност идва ето тук горе. На дневна графика виждаме, че цената е реагирала от този Fair Value Gap за момента и този BPR започва да е буда надолу. На 4 часа нямаме SMT. На 4 часа, да ви кажа честно, повече ми изглежда за продажби и бих търсил тук дали ще се образуват зони за надолу. Но все пак от дневна графика на 1 час ние имаме вече чейнджер, имаме лонг търма. И виж, тук един път Silver Bullet се е образувал и сега цената започва да ни валидира нови зони за нагоре. Така че на 1 час за мен вече този модел е започнал да се образува по този начин. И може да пренебрегне като нищо това седмично ниво тук и това ниво просто да остане после ликвидно за на по-късен етап. Така че това е нивото, което ще наблюдавам, дали цената ще ако се върне да го тества, как ще реагира на него и да започне да търся евентуални сделки. Да, ето, гледаме така, като съм на живо да не направя някоя грешка, защото виждате едно SMT как може да ни подлъже и оттам да влезем и в сделка. Да, и днес, между другото, наистина има доста новини. Чекайте да видим сега. Да отворим. Днес определено за еврото има страшно много новини, така че съвета ми към вас е следете по-настрани от него и просто да го видим какво ще направи. Златната зимата ликвидност се върна в рейнджи и вижте сега тук е на път да направи ново SMT, така че може да се случи с отварянето на Франкфурт, може да видим една манипулация нагоре. Това са зони, които все още тикат цената надолу. Опа, това е 5 минути. Така, сега тук имаме 4 часова ликвидност, трябва да видим дали цената тук ще ни направи някакъв ченж, дали ще направи манипулация и ще започне да дига цената над New York Open и оттам лично бих търсил наново дали ще ми образува нещо за продажби, защото тази ликвидност ми изглежда много привлекателна и ми се иска да видя да вземе първо нея и тогава да видим едно вдигане. Ще го наблюдаваме пазара. Сега приключвам, спирам и записа, защото градинара нещо много рано е запалил косачката и не знам, предполагам, че почна да се чува как вънка бръмчи косачката.